Инспектори от регионална дирекция по горите в Пазаджик установиха незаконни сечи в огромни размери на територията на община Батак. Проверки са направени след десетки сигнали до дирекцията. Горските установяват, че в заявени за почистване имоти е установена мащабна незаконна сеч на хиляди дървета, с което се ощетява държавата, общината и частни лица. А схемата е следната. Подаш заявление до кмета, че ти липсва да трябва да пречат и 5 дървета. До 5 дървета ги разрешава кмета, след над 5 дървета комисия назначена и той е на разпорежда на длъжно лице, разпорежда на лицензиран лесовъд на общината да отиде, да ги маркира и да ги... Те си отговарят за сеч, за добив, транспорт и така нататък. Ние контролираме единствено транспорта. И всъщност вместо 5 дървета, колко отсичате? Ами вие си направите сметка. В един отдел от 17 кубика разрешени са отрезали 220 возени и още 20 на склад, което означава 10 пъти и повече. 12-13 пъти превишение на количествата. И имаме, които пък са добивани и където пък нямат и разрешение, пуснато заявление имоти. Всичко описано в протокол от колегите и е пратено в прокуратурата. Кой е издавал тези разрешителни? Община Батак и лицензиран лесовъд отива и отговаря за маркирането фактически, извозването и пускането на билета, издаването на транспортни документи. Факта, че имат 12-13 пъти превишение на количествата, не знам за какъв контрол говорим. Схемата е узаконявана от частен лицензиран лесовъд, който без никакво нормативно и договорно право от 2015 година е издавал превозните билети. Към момента, за да поограничим и да излезе да не се изясни още повече картината каква, сме отнели достъпа до системите за издаване на превозни билети на лицензирания лесовъд на община Батак, за да може вече да не създава предпоставки за други злоупотреби или да изчезне тази дървесина, която е към момента. В момента, в който имаме някакви решения, в едномесечен срок, след като те са подали заявлението, в законоустановен срок, евентуално ще му бъде върнат достъпа до система. Най-фрапиращото в случая е, че са засегнати защитени зони по Натура 2000 на територията на Циговчарк. Ние се стараеме да опазиме възможно повече гори в курортните части на. Още повече, че пък сме констатирали и сечна само на 150 метра от чашката на язовир Батак. Почти във водата сечат. Сезирали сме областна дирекция земеделие, сезирали сме областен управител, сезирали сме районна прокуратура Пещера, очакваме тяхното становище компетентно. От горското се надяват на по-засилен контрол от страна на кметовете на общини. Кметовете да си поемат отговорността и да не издават толкова много разрешителни и да си опазват и те тяхното общински земеделски територии, както да не вредят пък на частни стопани. За нерегламентираната сеч на територията на община Батак, освен районна прокуратура Пещера, са сигнализирани и РИОСВ и областна дирекция по земеделие. Проверките в община Батак продължават.